По традиция в навечерието на деня на Свети Иван Рилски по стар стил се отбелязва и празникът на Великотърновското село Балван, което е приело светеца за свой покровител. Тази година за пръв път имаше и празник на баницата, който събра стотици жители и гости от Великотърновска и Габровска области. Баницата е едно от любимите традиционни ястия, запазили се в българската автентична кухня от дълбока древност. Хлебопроизводството в Балван започва още през далечната 1936 година, когато тук е построена първата модерна за времето си електрическа мелница. От ранна утрин в селото пристигнаха майсторки-каштовници, приготвили семейни специалитети, чието рецепти са запазени още от техните баби. Специално за празника в селото пристигна и делегация от женска неправителствена организация от Египет. Идеята на организаторите е с подобни инициативи да се възстанови и популяризира традицията на балванската дърпана баница. Ами идеята се роди спонтанно. Участвахме в Международния кулинарен фестивал, който се проведе в Велико Търново. Съвместно кметство и читалище и клуб на пенсионера инвалида решихме да направим този празник, с което да възродим традицията на балванската дърпана баница. Празникът събра десетки любители на традиционната кухня. За първото му издание специално пристигнаха над 20 кулинарни майстори от Велико Търновско и Габровско. В сградата на местното читалище всички те се изправиха в оспорвана надпревара за най-вкусна баница в рамките на кулинарна изложба. Тук са събрани от различни краища на нашата Велико Търновска област. Значи имаме от Горноряховска община, имаме от Павликенска община, от Габрово. Вие виждате, има солена баница, сладка баница с лук, с кайма. Баниците са различни, различни имена имат. Нашата баница, балванската, се казва дърпана баница. А има тук, виждам, и вити баници, има сладки баници с различни други имена, които автентичните от различните краища, които дойдоха. Старина фамилна рецепта споделиха Добринка Димитрова и Димитринка Николова, които разкриха тайната на трудоемката парена баница, наречена макарина, която се прави само по празници. Затова и името й идва от мъката на домакинята, която я приготвя. Макарина. Какво е специфичното при нея? Трудно ли се прави? Много трудно се прави и се прави общо взето на празниците, защото трудоемка е. 1,5 кг брашно, и на чаша и половина вода, 5-6 яйца и малко сол. Тайната е... После се точи. С много мерак да се прави, с любов. И се пари. Нарязват се парчетата, водата ври, запарва се, изважда се, слага се в студена вода и след това се слага да... изсъхне водата, нали, да дръпни и се нарежда. Един ред кори, един ред сирени. А яйцата са вътре в тестото. В тестото, да. Рецепта от съседното село Ветринци, което е само на 5 км от Балван, поднесе Стефана Станева. Ами да, аз се правих, нали, така е целта. Да покажем бабите какво можем и какво се че дърпана баница. А каква е тайната на хубавата баница? Е тайната. Първо аз се измъчих много докато направя, защото брашното хич не ми беше добро. Не всяко брашно изглежда става, докато по-рано нямахме такъв проблем. Тайната е ръчички да имаш, добре да го месиш, хубава да ти е фурната да я опечеш. И изобщо всичко е до практиката. Не можеш да не си правил, пък сега, да не... въпреки че съм правила хиляди пъти, пак днеска не съм доволна, но за идеята, за целта я нося така да бъде. Значи дърпаната баница е, за това е хубава, защото е и майсторско да я направиш. Майсторство е, време ти отнема и така, бабите едно време ги правяха по-сполучливи, ние сега по-рядко ги правим. А пък дъщерите ни още по-трудно ще ги, се нахванат да ги правят, знаят, а не се хващат. Но каквито са, ще ги изедем днеска, ще ги подарим. Богато разнообразие от авторски рецепти показаха останалите участници в конкурса. В салона на читалището бяха подредени над 40 различни сладки и солени, печени и пържени местни и постни кулинарни изкушения. Тая изложба аз участвам с штрудел, който се прави от ябълки. Ябълките са от нашата градина. С готови кори е направен штрудела. Той се прави последния начин. Вземат се кори, първо се настъргват ябълките, овкусяват се с захар, слага се вътре в сместа олио, канела, орехчета начукани,
И за да не бъде толкова оводнен самия штрудел, се слага малко галета в сместа и после се вземат корите, слагат се две по две. Върху самата кора се слага от сплънката, която се навива на роло и се слага в тавичката, изпича се. След в самата тава отдолу също е подмазана с повече олио. Отгоре, преди да я метна, слагам пак малко олио и я напръсквам с вода, за да може самата пита да поеме мазнината и водата и да стане по-мекичка. След като вече се изпече и извадя от фурната, напръсквам я пак с вода, слагам пудра захар върху нея и след това е завивам с някои от тия станиоли, които се продават, за да може самата да бъде по-мекичка, да не е така и штрудела като се еде. Той се овкусява от захарта и от самото напръскана водичка и става много вкусен. Ама е сладко, който го еде. Баба Нурка Ненова е най-възрастният участник, а най-малките бяха 15-годишните пра-пра-правнучки и Вайнина, наследници на Колюфичевия род. С мини банички. Кой ги направи? Ами ние. Колко време ви отне да ги направите? Направихме тестото вечерта и сутринта само ги спържихме. На рецептата кой ви научи? Ами баба. Правим? Правим само когато сме си тук при баба. Да. А трудно ли се прави балванската баница? Ами не. Когато си се научил да го правиш, ще го правим много време. Не е трудно. Трябва само опит. Да. И се постига. Така наречената дърпана баница е традиционно ястие за балван от близо век. Освен нея, обаче, участниците в кулинарната изложба поднесоха на жителите и гостите на селото десетки различни специалитети по автентична рецепта. Според запознати, причината за това многообразие е дългогодишният опит на местните хлебари. Жълти, зелени, бели, всякакви. Как се прави жълта или зелена баница? Жълта баница е тиквеник с тиква. Зелена баница е с панак или с лапуш. Лапът. И белата баница е с сирене. А каква е тайната на вкусната баница? Е, каква е тайната, зависи от майстора. Това си е тайна. И особено пък, ако е нагладен човек, още повече му харесва. Например, аз сутрин станах, направих и зелена, и бяла баница. Ох, и още как. Идват и за консултации. Ами, някой път я дърпам, някой път я точа, някой път си и купувам пък. Може ли? И вино, може и бира, може и предварително и на ракийка. Кулинарните изкушения по време на изложбата оцени компетентно жури, което избра победителите в няколко категории. Няколко точки имаме, по които да оценяваме. Нали, автентична рецепта, принадлежност на регион, най-млад, най-възрастен участник. Тук ще са лесни нещата, но другото ще е трудно, защото за да е добра баницата е съвкупност от много факти. Първо, продуктите трябва да са добри, след това да има вид, да е добре изпечена, да е добре разположена плънката, да няма клисавост и накрая вкуса може би е този, който решава кой ще бъде най-добър. Според жителите на Балван, празникът на баницата ще пренесе във времето паметта, традициите и обичаите на Великотърновското село. Организаторите се надяват следващите издания интересът към събитието да стане още по-голям, а с него да продължи приемствеността между поколенията, за да се съхрани и родният ни фолклор.